Ако постоянно си казвате, че нямате време, ако постоянно срещате трудности със своите текущи служители, или пък ако постоянно се вглеждате и виждате своите свободни позиции празни и не можете да откриете подходящите хора за тях, тогава не губете време и си блокирайте в календара 2 април, денят, който ще промени живота ви. Който не се обучава, той всъщност спира развитието си. Здравейте, аз съм Анита Върбанова и съм част от екипа на Viola Mind, организатор на едно специално събитие на 2 април с Пауло Роджери. Привличане и мотивиране на шампиони. Заповядайте, за да научите в рамките на един ден техники за управление на хора, как да излизате от тежки бизнес ситуации, вие като предприемач, и да получите няколко подаръка. Едно джобно ръководство на всеки мениджър, както и iProfile тест, нашият инструмент на OSM за отключване на потенциала. Очаквам ви! Вземете си билет от линка долу, За да обърнем посоката на живота и бизнеса си нагоре.